Здравейте хора и добре дошли в още на кръгче, където ще играем Adopt Me. Така. От пари да съберем. Да сложим това. Така, доста неща иска моето детенце. И между другото днеска имаше нов апдейт, днеска вчера, обърках се. Нов апдейт в Roblox, не в Roblox, а в това. В играта, в Adopt Me, аз го играх и беше много яко. Както виждате, имам 550 такива листа. Обаче аз в принцип съм ги имала повече, просто ги схарчих на 5 такива животни, които съм сега. 5 такива животни. И такива. Така, айде да отиваме към пицарията, защото там иска тая котка ли какво е. После ще играем играта. После. Сега нещо, доста неща се събраха на това дете. 2. Пък аз ходя само като има едно или 2, обаче да няма такова въпросително. Понеже не искам да чуем на нито едно место, ще го милна просто. Милвам. Така, сега съм в пицарията. Аз докато съм в пицарията обичам да си правя пиците. Даже ако котката не ми е гладна. Така, тесто. И от крилцата ми не се вижда абсолютно нищо, както винаги. Но не ми интересува. Ето така изглежда пицата. Аз знам, че така изглежда и за това. Аз тази пица ще я взема. Опа, тенка. Не искам. Кома водят, бе? Нямам се взех пицата. Всяко те идва за това, знаеш как се самоубия. И ето така. Така. Значи аз съм взела 5 такива животни, че да не мога да направя такова блестящо неон. Нека ви покажа какво имам предвид. Ето примерно с това куче, виж как свети, хора. Ето това. И да няма име. И не е приятно още цялото. Обаче, какво да направя? Иначе искам да ви покажа какъв е апдейта. Има розови дръвчета. Да. И ето тук, както виждате, има животни, аксесуари за животни, някакви такива, не знам какво е това. В играта се използват тея. Тук има някаква кола или нещо такова. И когато искаш да играеш, то ти припомня, че има примерно още 23 секунди до играта. То ти припомня и дошъл тук. Да. И дошъл тук и чакай. После като играя, ще ви покажа. Къде пак се закрещето и живота на. Винаги се заклещаш навсякъде, бе. Айде бе. Давай. И така. Така. Това е новия апдейт, честно казано, не е нещо много. Обаче има и такова нов мост. Ето това е. Много е скапан, честно казано. Защото виж как е завършила. Малко странно. Така, нещо да видим тук. Тая за 2 животни се грижи, което малко ме очудва, защото аз не мога с 2. Ако изкарам още едно, не става. Не разбирам нищо, не разбирам буквално.
То самото това животно малко се блести, както виждате, обаче виждате ли как опашката му блести някак си малко, ама това е просто бялото, което са сложили на животното. Иначе не. Иначе нищо такова не е. Иначе, за профила искам такова яйце, еднорог и някаква такава бяла пума. Това имам. Ето както виждате, тук пише не съм играл от доста време, което да, вярно е. Не съм играла, значи преди 2 години играх толкова много. И сега тая година, 2025 година, доста може да играя. И да, нещо такова. Вижте как блести леко. Това е много странно. Така, идем в къщата ми. Аз направо ще репортирам. Точно сумирам и като мреш, то отиваш в къщата си. Някой в къщата ми ли? Аз ще заключа къщата за всеки случай. И сега да не се очудите защо имаш 2 легла, защото имам сестра Ния. И тя също така и тя също така играе. И като идва в къщата ми, тя да си има легло за нейното животно и за това. Кой искаш сега пък? Лапка бе. Няма да отивам в училище 100%, а що ще пикае. Както виждате ми е розова къща, защото викам, ако е розова по-добре ще изглежда. Да. Защото отвънка къщата ми не знам какъв цвят е. Не съм я променяла. Бяла е. Аз ще я променя на розова, защото да. Ето така изглежда по-хубава. И да, тук има стълбички. Преди бях с... чакай да ви покажа коя къща. Бях с тая пица къща. После бях с тая къща. И сега съм с тая, разбира се. Така, влизам. Ко? Трябва да се къпи. Добре. Между другото, като вляза тук има таймер и да, то не е за банята, е за ето това. Това има таймер за 3 часа. И след като тези 3 часа свършат, ми дават нещо. Или пари, или нещо друго. С нещо искаш ли разходка? Не. Аз ще сложа. Как да не мога, бе? Той както ще яди да се разсъждаме. Къщата ми е доста голяма, обаче сестра ми е по-голяма. И по-скъпа е то. Обаче не виждам смисъл не виждам смисъла да имам по-голяма къща от това, защото вижте колко е просторна и голяма. Няма смисъл, защо? Защо да трябва? Ще чуем салона за кръста. Не салон за физическо, примерно, а салон за коса. Обаче този салон е за животно, да бъде за животното си, а не за коса. Което не знам защо е така, обаче на мен не ми е проблем. Така. Аз честно казвам, няма да се боядисам животното. Защото, не знам, няма смисъл според мен. Айде. Ще да кажа, аз съм първото, обаче не съм. Какво става тук? Виж, тая има 4 животни ли?
Не 3. 3 животни. Не 4. 4 животни. Пък аз мога само едно животно. Представете си. Та има едно блестящо и едно някакво друго. Ма не е блестящо, май. Ма гледай, бе. Трябва да го направя мега, щом блести в много цветове. О, хора, не мога да разбера защо са толкова яки животните им. Пък моето е буклук. Така, не излезем. И хора, като нямате храна, елате тук да си вземете поничка, ако сте бебе, в тази игра искате храна. Пък ако животното ти иска храна, тук има вода, храна и заспане. Ако не искаш да ходиш чак до къщата си или нещо такова, да. Добре, не е зле. Добре, сега почва ето тая игра, която съм... Ето вижте, тук влизам. Искам да ви покажа, че съм взела това животно. Има 31 секунди. 31 секунда, не знам. Ето това животно съм го взела от ето тук за толкова парички. Не мога да го кажа, защото бързам. Не искам да закъснея за играта. Добре, точно на време. И нека ви покажа как се играе играта. То просто, ето както виждате, на тези дъски тук. Чакай, къде е това? Ето тези дъски. Мисля, че се вижда. Обаче аз все пак ще ви покажа. Идваш тук. То ти дава такова да летиш и виждате ли тези кръгчета с тези листа? Трябва да минаваш през тях и то ти дава пари. В смисъл, това е играта. Няма друго правило. И като чудиш много надолу, има едно бутонче там долу, както виждате. Ето какво е това, чакайте. Ареде. Чакайте, че искам да мина през това. Ето това, което тук що натиснах. Ето това. Това, да. Това е бутонче, ако сте много надолу, като го натиснете, ще ви качат по-нагоре. Не, трябва да се кача върху това. Ще минем през едно такова. Долу. Много съм надолу сякаш. И нямам през какво да мина точно много. Защото по-нагоре има повече. Така, ето така е по-добре. Хоп. Хоп. Както виждате, имам доста. Айде само да свърши. Имам, както виждате тук горе, вече имам повече от 550. Какво да си купя, ще видим. То не е нужно да си купувате нещо. Я да видя това кое е. Уха, много е яко. Обаче нямам достатъчно парички. Ой, това. С това може да играя с животното ми, ето както го фърля. И къде ми е животното, не знам. Така, ето го. Това ще го фърля. И то отива за него. Това е като колкоче за куче, обаче моето не е куче, е котка ме. Някаква порода котка. И да, това беше играта.
И тук има магазинче после да си купуваш нещо, ма аз не всеки път си купувам. Така, я да видим какво става тук. Тук винаги отивам, защото знам, че се продават. Аха. Не, видите. Даже тая е на друг език говори. И искат доста животни, които ги нямам аз. И да. Те къмпинг ще ходим. Имам защо? Имам малък подарък. Добре, нека го отворя. Просто е достатъчно изморено. Направя такива неща. Добре, влизаме в колата и чуем на къмпинг. Малко ми яд, че сега колата ми е черна и не знам, нямам време. И тая с 4 животни. Нямам време да... Такова. Чакайте, че забравих думите. Нямам време да променя света. Ника. И сега като на къмпинг не знам да го променя ли. Защото все пак може да гледам как спи детето ми. Аз гледах къде чак отивах. Аз ще го махна от тук, чакайте. Чакайте, не ми се сърдите. Чакайте, махам го. И съобщение, по-добре не сега. Ай, да спя. Не мога да го правя. Някой чака точно за розовото да влезе. Значи тук има такива, понеже след всяка нощ, след като заспят тези животни, искат да се къпят. Тук има 3 бани. Обаче аз отивам моята къща, защото както виждате цяло събрание има тук. Понякога и са... Просто не са хубави. Опа, чакай. Нашия е гладен. Аз направо телепортирам в един вид към къщата ми. И... Готово. Храни си животното. И когато той иска да се измие, за да има цяло събрание пред баните на къмпинга, отивам се вкъщи. И ето няма нито един човек тук, освен мен. Тъй, че няма да ходя там, не стоя там. Виж телевизор ми е розов. Опа, снимах се пред него. И пак се снимам. Ето както виждате е розов телевизора ми, докато се снимам. Понеже цялата ми къща е розова и бяла и... Да. Когато е бял телевизора или розов, винаги се снимам. Чакай да ви покажа какви снимки имам. Ще снимам един път. Само да видя това и ще го изтрия. Ето както виждате, тая снимка си направих. Тая да видиш какъв нарок има. Тая. Ама тук вече са в други игри. Обаче, ще иска нещо. Ма то, защо не искаш да се ми бе? Странно. Така, добре, искам да... С кола уж да се вози. Ето както виждате на картинката за колата, има количка. И аз точно с нея я водя. Го водя или не знам. Не знам, учи ли това. Изглежда като момиче, така че я водя. Една котка я водя, така. Да, добре. Да. И на площадката иска наша. Добре, чуваме. Така.
И сега бягай към площадката и бягай. И сега от някой се разболя. Което е перфектно. Разболя се, както виждате. Виждате ли, разболя се. Това е гадно. Сега пак бягай да се разболееш още по-хубаво. Просто си супер. Добре, айде да поиграем поне малко, защото не дойдохме на площадката за това. Така е, сега се бяга, бе. Така, айде. Този път, защото си ми много хубаво дете, кралско, кое се разболява, се водиш в ето това. Да. Ало. Отишла съм тук. Някой има ли златна ябълка? Does someone have Ами, за сега четах коментарите и никой няма ябълка. Една ме пита какво ще дадеш, аз... Абе, какво да говоря? Може би каквото и да е, животно, каквото искаш. Обаче този човек даде ябълката на друг. Защото мисля се, че другия помоли за ябълка. Ма не, аз помолих. А защо съм толкова зле, пък нямам нищо? Нямам време. Не сте случайно такова ще стана. Нищо, ами пак е нещо. Нищо пак е нещо. Не знам какво казах, ама как ще. Аз няма да купувам нещо сега. Направо отивам към лекара. Все пак имам повече листа от колкото пари. Тъй, че това е яко. Ще вземам за тая игра. Обаче знам, че после ще ми ги махнат. Обаче не ми интересува, защото трябва да имам. Ако се разболи пак, примерно, после.
Така. Не знам какво да правя. Иска да се разхожда. Ела. Така. После ще влезем в още една игра. Не знам коя. Не знам, може би ще влезем в друга игра. Видите ли как се облякох? По принцип имам... така съм облечена по принцип в Roblox, не само в Adobe ми. Обаче понеже ми е розова къщата и въобще на нищо не приличам в тази къща, ще да направя ето това, което е K-pop. Облекло, обаче викам, то само обувките стоят, а нищо друго, и затова чудих в това. Ето. Направих си такъв аватар, но пак не ми е нанесло. И да, трябва да го променя на други кръца, иначе аз май сега даже си ги махна. Само проверявам как изглежда това. Понеже ми са доста дълги крилцата, може би... Ама това е много яко. Ма няма. Сега ще ми кажа, ще сложиш тези. Еми не, но ще как стои, не е хубаво. Не. Нож, ама не искам нож. Какво е това? Сякаш имам такава коса, не? Май го искам това, не знам. Просто пинк. Махам тая коса и слагам такава, която се стои. Чакай, ако сложа момченска. Момчешка, де. Коя коса се стои с този цвят, бе? Не знам. Не знам. Доста неща се затъпаха на това дете. Това не е дете. На животно, айде. Доста неща иска. Мале, какво правя? Дори както ще е, просто карам. И ето. Така. Той още малко иска кола, обаче не знам. Няма да сега. Това от фитьола ли че ако хвали бе?
Да. Косата му въобще не стои. Ама въобще. Така. Път няма да ходя. Тази коса е доста добре. То без ми, може би ще си взема тази екран и затова няма да ходя на тая, казаха слоп или слоп, не знам. И да, не да видим колко. И това ще е за видеото. Дано ви харесала. И чао!